Здравейте, боксери, аз играем League of Legends. Човекът, който играе с мен, не знае, че записвам, затова ще бъде интересно. Ще си видим, когато зареди. Дайвам на всичко. Да. Аре, бот. Но останало на това, бе. Виж, поне къде е тук. И какво? Сега не знам къде ще тръгнем. Опа, не знам. Но, динамите пази. Къде си бе? За какво страна? За червено? Не, айде за си. Само ни далеч го вземе. Пиши. Аз ще пази тук. Това не е да ме ганна. Да. А, Лебонг ще го вземе, по-добре Лебонг. Лебонс. И аз ще го пулвам. Не, няма ти го пулвам. Не, айде, Ява ми го пулни, но аз ще имам хил, ако ти вземе нещо. Ай, има хил. И какво ти има хил? На дигала копието, сигурно. Е, но в това да стигне хил, ме. Ай, буф. Оф. Ай, буф. Буф. А, още 10 секунди, какво се опак? Тъпо е за 10 секунди, толкова не се спомня тук. Дъпай! Те, не го ли ти бих с тобов? Майко. Това Сона ме дразни, бе. Идат, май идват към тебе. Сона. А, не, не идват. Скрива се, бе, краса. Биеш ли го дъфа, бе? Да, но дай си гнай, смайта на манинкото крипче. Мога да е това копия. Това ни дълъе ми бие преди парите. Това ми ги бие. Ще ги взех до сега. Да. Супер, това го не взех. Е, има си Уарт. Той те май служи Уарт. Да, да, да. Мари човек, фърст блуд. Аз? За малко наш. Мало. Да, наш. Това беше брутално. Тай, как я прибих направо. Ани далее доста добре, сапорт. Станах я на стената и ни далее той фърли копия. И он гари. Направо на всичките си хилове почти. Мис Фортиен за спа. Тая ще дойде, бе. Он е гъл, но спера да прибия. Не взех какъв бут, това, бе. Она се прави много отворена, но добре. Ето я. Хиова яко. Не му ме хиова. Флаш, екзаст, всичко ползвах за един е му тъп кил. Но поне беше фърст бол. Да, много, много твоя на ми спайк ми.
Да банк, брали ли кърмит? Но аз не смел към бях мачка си. Е, един крипер има взем, бе. 18? Но и 5 минут все пак. Не гледа да си добър. Там че няма вече малко. Стига, бе. Рекова, мамка му. Добавя на сега. Не. Добре, добавяй го. Ам се рекова става. Колега. Харам ли го ли добавя вече? Добавя го. Брада. Па брадо? Магош ми викам брадо. Я викам Дюфен Шмърц. Ей, че тук съм почти умея ви. Ели, по-що играеш? Некой напушти. Бен, тук сам. Рипари си фарми, ти ги странно не падна. И долуето на Хелва, взима лардове, добра е, бе. Костяна, аре, ги тя, бе. Мата? Ааа. Чакай да свършим, бе. После, ой, с нас да играеш. Пак. Чей, че не си ми пада само на тази, бе. Пада ли? На земята пада, не мога диша. Сървър брус. Не мога диша, ти пада интернет, бе. Ааа, бос. Кога беше да се къпса? Не, съм се връщал, бе, гад якото. Абе, аре да играме нещо друго, бе, това бута е само на бута ти ми е пъти. Интересно си е, бе, какво ме? Не, интересно. Мале, цигани на Ноктърн. О, не умре! Леле, ама съм сакат, не може да се превърта. Абе, то на мисто не е, внимай. Съм сега, че съм не завнимава тук. Гад и кът се спаси той, бе. Добре. За малко две да направим, ама. 7 минут, само един кил. Добра игра, ще. Ще ни е трудно, ако седаме е това. Е, Ирелия, като само да не се фигни Ирелия, че става лошо. Тъй, това не са ще едва ми стил във бъфа, я трябва да го ползвам. Леле, майко, това направо я разцепих му, бе. Трябва да вземем скин на Вейн, не на Кенен. Тига, бе! Кихаме, кихаме. На здраве. Мерси. Мерси. Цепим ги, цепим ги, цепим ги. Е, гаси мисъл, бе. Уж ги ласхитвам, ама нещо ги не ги ласхитвам. Леле, тази са копия... Колко е били ти пора с 19? А, той си долу надолу, Нок. Кой бе? Нок, там би трябва да долу надолу. Нок, там като долу надолу ще се върне. Не, бе, той е Нок. От тук аз имам към GP и всички я, не ми плач. Ара, ударя, бе. Нищо, не си дошъл за един ганг. А ето го, мърсника. Аз, за какво вие си пушвате лейна, не мога да дойде. Помощ! А, не има помощ. Леле, момче, какво ги правим тази игра, бе? Окей, пишем едно good job. Нещо ми връзга в тази игра. Толкова колко ганга дойде, толкова и бега, даже един път умре. Е, претендира за умира.
хилва, само съм направил хилва. Добре. Мой глето направо игра на обзор. Ето го пак тоя Ноктърн. Ето пак не. Он си търнен бъв. Значи сега сме откъм не си няма. Бързо. Има ли бомба дойде, бе? Да, няма. Нокта ми показва, че има 3 крипа. Той има 3. Аз съм само 54, не е на народа. 50. Леле, толкова готи на какво кат, който айтем. Бек ливър почти. И не бутушки. Добре. Так колко им бия, бе. На фарм някакъв клипър. Това ми е любимото. Аз имам 46, ти имаш 58, малко. Не, браво, малко са. Ама аз все пак ги ласхитвам. Ей, все пак ти си на ней. Ако не ги ласхитвах, ще един много повече. Ето сега. Това ще ги. Аре бе, муфло. Не, направи да мазна, но не е. Надо ще идва някой. Стъмници. Игат тия кърченца. Аре, аре. Кой умре, бе? Нокта ни да нам дой. Кой умре сега? Никой. Или 4-1 сме? А. Лукам. Нокта ни идва или надолу ли на килес? Леле майко, тая просто е мъртва. А майко ми е много добра тая, бе. Като айтинг къде си взел, бе? Това някакъв нов айтем ли е, бе? Да, има някакъв нов айтем. За сапорт, това с лу, където влезе сигурно. Супер. Ще се взем тази, бе. Идем. Идва и мис Фортин. Добре, бе? Да. Не, какво не кажеш? Бъв го взете ли? Да. Това ще обръзна, бе? Да! Е, това беше ни вашето. Ето го кот. Чок. Не е бързи въпрос, я грешко. Бейте ме издазна. Тук Ноктъм беше моя мама. Тя е колко дяволите? Аз се стресирам човек да ходим така и ми стивам бъхове. Мисля, че много да излезе и ми прибия. Но така стана. Сега е познати ми с някакви супермаси, които ще ги преди от копчета. Много забиваш. Ма яко. Близо пауър. Близо вайпер пауър. Бой, бой. Кума, какво ти имаш мана бъхове? О, Ноктърн, Ноктърн. Мачко бъркана. Абе, я да я пуштам аз утре. Той е мисна копието. И ще прецах хилут. Язък за ултимейта ми удар. За големия арбалет. Това му на големия арбалет. Тай, го приби. Преби, преби, преби. Бях ми кума, бе. Кулкон го бута горе. Пет нула съм, момче, за първ път. Дост добър стат на драфт мод. Ама изядохме една кула. Нищо, сега ще вземем на много тази. Ама ние сме бутнали тази? Тази да е почти. И Кулкон горе.
Укунг пуска много голем, тая яката магия с пръчката. Не газ как я бия човек, кулата. Не си мази на кулата, не мога пуска. Виталон ли можеш я пуска? Да, и ще Ивана. А, да, она е. Какво пускаш Ивана? Нещо като огън ли пускаш, не знам. А, на, първата бе. Бутнахме кулата, та тая умре даже. А, не. Тъп. Шума, шума. Тил, съжалявам. Е, едно по-бре ти я го знаеш, нали са? Какво стана, бе? Тъмница? Бо. Виж къде я бием, бе, човек. А, ни далете с копието. Леле, майко! Не ми ги взимай! Добре, да е, нема. Не ми да гледат. А, драконче? Ей, на много малко си, като ръкъл. Добре, айде. Аз ще го танк. Малко трудно, ма. Се правам. Нашите хило. Просто ще избери хило малко хило. Там. Ще знае, че изчека бачка. Не е никакъв лайфстил, абсолютно никакъв. Но я не, имам едно малко хило. Това драконче не мога да те бутне, бе, виж ти армора и... Но мога е колко твой е, бе. Оп! Е, на малко съм. Не се флашва. Та не, умре вече. Жалко за мен. Фаная. Фаная от другата страна, бързо! А! Много са. А, майко мила, ти я направо ме размаза. Нищо. Усетих. Имам вече Black Cleaver, сега правим един Bullet Ръстър. Прекалявам вече съм едно, 8-1 съм не е. Не е бутил вече. Бек на малко. Ще ми върнат килвете. Бегай, бегай. Бегам. Добре, че спаси хоня. Далето иначе. А, трябва да пазим на кулата, ела. Ще се резкат 30 секунди. Идам. Кут, кут, кут. Айде. Ги размаза. Ти ще ме размажат. Нема. Той на кулата. Е, казах ти. Е, човек, няма какво направим. Много са вече. Нема ни бият. Не може да ни бият. Трудно. Не знам. Не се не случи в игра. Как ми знак стъна, так ми че ще гледам на стъна. Е, гад яко. И кога ме свалиха на толкова? Арони, далеч имам по-голем хилт на Сона, бе. Е, сега ще ми вземат бъв. Човек, все пак бехме 3... Колко бехме? Е, ма доста загубих. 4 има на петима. Е, гледай, вземат ми бъв. Даже по-малко от половина, какво искаш. Е, да, мога. И не е ми Bullet Ръстър. И сега рекомен да си взема Light Steel. Или го взема. Ти го взе, сега ще прибим. Една твор. Сери, кой играеш? Дери. Малко лизам. Не да се знам, къде. Ева, да след малко. Супер, ще ми се е клипа на 18 минути. Не е супер. И рели има 101. Колко е соло? Това е соло соло. Това не е не ги бие. Мам по които не бие. Ботин дървя се партирил само. Леко забиваш, по време говори. Викам, са бил ли? Сега, да, ви, вам ли? Да. Защо? Стига, бе. Сега? Абе, де стига? А сега? Клас, клас, педалите. Аре, бута ми кулата. Идвам. Измрехте ли преди от това? Вейгър! Да, не мога ги убивам. Колко хела, бе, момче. Той се размаза. Само влизам в гръб. Айде, момичко, дабо. Трипъл.
Направо, направо, че... Не, тук вече има да има 4 кил. Ще има флаш през стената. Принт към ни дале. Тогава те посъкавам така. Бело, но има си они. Колко ма трябва да не забивам? Още се забивам. Опелът. Ой, най-гадни. А, доктор, от кога от той крипа стара са 63? Кой? Доктор. Не знам. Той си ги пази. Той си ги пази за накрая. Леблан, това включа е тек Леблан, защото те не имат Леблан. Защо са направили Вейн толкова бавно? Има пасивка да тича бързо да има. Си 11-1. Нас чеко Вейн се фитнах, става хайд пар керри. Абе човек, фидвал съм се много пъти с Вейн, кога направих квадракил един път с нея. Квадракил! Е, тоя път не можах да го... Майко мила, не! Е, леле, тоя Вегерак не стъне. Не стъне. Луконг се обърна и умре. А, не, не. Стигни го тоя, бес! Е, пусти атомница. О, ма гръл, те къде са? Избегах, къде са? Е, сега е Лебон, към бе. Ще бъде интересна игра. Ти не ме спреди. Фокса не е Вейгър, бе. Вейгър, ако може се стигна. Ще може, елементарно се стига, аз направо го прибивам на 3 хита ми, ама той ме стълва. Мен не стълва. Пуска си лут и всичките с магии върху мен и... Е, той може, може да убие един от нас, ако убие тебе е лошо. Човек, първо Вейгър, защото той ни стъмва абсолютно всичките и така ни бият АОЕ, Демид, всички ни бият. Мис Фортия ми пуска лута и няма кой да ми... Аз трябва да стъмна Мис Фортия, токато съм стъмнат на Вейгър, ама гирата. Но фоксваме Мис Фортия. Не, първо Вейгър, Вейгър. Вейгър, после ме Мис Фортия. Той е най-мек. Сона, пътвам. Ето всички просто, по-добре да не влизам. Бързо, ще влизаме ли? Да. Е, аз умрех вече. Е, и аз съм през стената. Омага, е, бац, смърнелата работа. Резкам се, влизам и умирам. И пак сега се резкам. И пак ще влезем, и пак ще умрем. Няма я, бе, зад стената. Докато да отворим и ти влезна. Е, сто път... Забравих ли си разбейм, бе? Аз съм трябва, защото влизам пръв. Трябва да се паза. Те ще ме фоксват, мене ще ме гонат. Не, не бъдам ще фоксват. Ама на Лебон кайте ми ти не са добре. Доран Сринг, по-добре си беше купил книжка за 20 абилити на първи лева. И една колба. Или бутушки. Да, бе. Той беше бил на Лебон. А ти ли са за барон? Да, бе. Леле, да. Сеха барон. Фак! На 12, на 11 даже. Има 2 на 11, 2 на 12. Ба, аз съм мъчили обаче. И нищо, фокът се забарвам. Обръщат ли по старт? Почти. Те ще вземем бърф. Не ми го гърни. Кога? Да, кога. Ето ти е мъжи, ще си такова, защото нема... Без да искам, без. Да ти... Не те е бам, човек. Малко атак го взех. Бех спрел храста и той си удари самичък, бе. Я да взема тази. Това защото си рече го не е. Така беше Сергия ни път, не знам на кой го. Ма, ни се. Леле, майко. Ей, гаси. Съжалявам, Вера, съжалявам. Не трябва да ви се трупам толкова тая. Човек, фоксът на мене. Трябва да дошли ти тук. Че с барон бъв не мога ги биеме? Даркнес. Но ме ги биеме, бе. Утре се няма подгоня. Лебанко би вече един, какво не мога ме.
Леле! Гледа колко са. Бегай. Поне спасете кулата. Как ще бъде? Човек, Лебланко би един вече ноктърн. За 2 секунди го уби. Но нормално. Идва ми Шворкен. Флаштън. Какво флаштън? Нищо не мога да направим. Не бе, говорим за теб. Флаштън, слоу. Лебланко чака ултимейт. Гледай сега, ще му направим това. Нищо. Е, ще му направим, ще ще умре все пак. Разкалния на кулата. Леле, човек, те ще ни бият, бе. Бачът, те взеха Брауна. Ние не имаме по-танки скидирай. Абе, аз къде хотиям, бе, хотиям. Айде! Аре, стига, бе. И пак си пуснах на ултимейт. Какво ми направи? Ми спочи направо ми рече, ти ли, бе? Ей, Сенги, затваряй ти! Шумиш като говеда! Аре, бе, аз за твое! Или от нерв... Аз колко нерв видя? Това все едно... Аджа, не умално! Аз даже не го чувам. А ви имаме шанс, бе, аре. Я го чувам. Е, сега вече няма такова. Сега вече няма. Първо Вейгър. Това няма дъв. Я не ви, че има дъв. Аз верно при малко мръзна от нещо. Не видях, че отивам от там, а те вече бъдеха бъднали и хубите. Айде да излизаме. Мани! Пукни, ман! Майко, Тони, удари сита. Е, аз се отказах. Тука, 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 тука! Не можах да го скипна, бех много далече, не можах да се превърта като хората. Като стрелците. Ааа! Не, кой спи с новото? Виж, че имаме шам. Виж доле какво става. Окулата ни какво става? Телепортвай се. А, Лебланко ти де. Де, кой на кулата, нали се напълни след това? А, той не бие нищо. Е, точно, той няма да бие. Много яко ми прецакаха с този барон. Влезнахме всички, бе, човек. Един по един влезнахме и ни избиха. Кой иска? Какъв шанс имахме? Е, сега, ако те са отишли дракона, ни бе отишли барона. Аз съм тапанари фармин клипери в гората, не бием клипери, така да е към базата. Браво. Малко год за Infinity Edge, поне малко част от Infinity Edge. Много гадно ни пушнаха. Ай, Bullet Ръст разгонърсна ли, човек? Аз сега не лайф ще имам толкова за толкова. Е. Човек да ме удари това бъл. Типа. Е, по 50 идея, по 60, добре. 60, чавайня бъл. Не ми идвай близо до чавайня бъл. Не, бе, спокойно. Вера беше без диска последния път. На ауто как си го удари? О, супер, събрах. Това ще ми вземем с ника. Гадно е ти. Такова. Само не влизи. Но не са взимам бъфук. И ми не пука. Darkness. Да, умре. Няма да умре. Да, бе. Крипен. Уконг 100 вече.
То, но ясно со 102. Ну, это сам самый чехол. Ара, бе, Ирелия. Ирелия. Е, а дали не бием демидж? Само на мода стигнем. Умре! Бегайте, бегайте, ко правите? Защо? Защо? Те опри съм, бе, що не мърдам, бе! Ара, аз умре. Ама защо влизате 2 в 5? Горех на оная, не знам ти откъде излезе. Не я бутане тая Ирелия, бе. Има, после не би по нея. А, е точно. Е, бута. Тук ще бутнем, като не бием по нея, бе. Бля. Бля, къде 500 лайф и 200 армор, момиче. Куда бут? Как? Дай, сега ще ни бият, защо влизате 5 в 2. Е, аре, голяма работа. Поне страна интересна игра. Абе, нема ни бият? Да, бе. Къде ще ни бият, бе? Барон вече има. Так, защо влизаш 20 в 30? То сме всички тук. Много типа не мога да ти помогна. А я има флаш. Ти ли имаш флаш, бе? Колко ти имаш толкова флаш, но аз имам флаш по-малко. Тя е тази гръпчия пет човека, казак. А тук ще умрем, е тук ще умрем, виж са. А, не. Кога бех 12? Кога бех 11? Едно класно стъпи. Айде! Отиде! Пандо сега! Не водим там! Изобщо няма си правя друг един. Ми го взеха вече. Али ни прецахвам, кой път отива този тъп барон? Бе, това е глупо, момче! Няма помага на никъде, да си на това. Помагам, ще помагам. Бутам я към кулата. Ху, ху, ху. Ама съм късметлия, ама пай да го убия. А, убив го. О, боже, боже, тя ни размазвам тази игра. Нищо. Поне стана добра игра. Бутът ми. А баба ни не е бутът. Лебанко, бе. Нема ние, не се избрахме толкова много добър отбор, виж техния отбор, колко по-добър. Де, на лайф скил от кулата. Да, бе. И що? Що ти ми такъв скил. И от кулата на лайф скила, да. Всичко лайф скила, ама тя на лайф скила, човек. Това е нека скил, къде на всеки удар връща по 35 лайф, колко му. И това е на макс. Не мога връща по повече. Ако взема лайф стил, вече можеш, ама няма връща от кулата. Те виж я. Идвам, идвам, идвам. Почнаха ни от всеки, да вече няма никакъв шанс. Погледнете тая. Соня е хел, видо като трепа до нашия хел на 7 път. О, аз няма влизам. Не ще влизам, аре. Я, не минах през на вейта това. Няма влизам. Yeah, живе. Играме. Не чакай човек, но играме са Лига на легендите. Тя ми успа? 34. Мари, бег! А, добър, един частен. Тяги, микрофон. Не, не, не. А, на 100% от тебе. Я го чувам. Еми, тогава си го изкуби и да видим, дали ще го чуваш. Изключи си хлопките, ли бъдеш го чуваш. Ей, се рехни инхибитора. Добре ги биехме от началото, ме, защо паднахме? Защото просто не е по-бъгър. Абе, не е бъгър, аз ти остава тъпотия. Просто ние сме умен отбор заради това. И крипняк едно къв. О, имам за Infinity Edge. Не че Infinity.
Edge Infinity. 13 серен. Кога бех 11 едно, кога станах 13 серен, бе, газ. Е, газ. Я бе, доле, но са съм едно 5. Кога стана едно 5, е, газ. Те, целят да ни пушнат от всеки, те от едно место не могат да ни бият. Няма ни не от ги оставаме да ни пушнат. Пак ще ед за барон, спокойно. Не са отишли. Но, не са, бе. Да, бе, я ви... Че един то че толкова. А, си реле, ще бием едно в едно. Ама не мога да ги, не мога да бием три в едно. Те се дълбват. Аре бе, Конг. Оп, сла. И па сла не сме, не бе. Бе, нема шанс, тай, това е бе, момиче, не мога да пипнем, бе. Погледни. Нема, биха ни дайра. Тебе се е гарал по микрофона, бе, той. Карете. А работите ли? И там 36 минути. Па ме прибиле! Не ти как мислиш? Ще ще остави да живееш? Ти ги е страх да избикува тебе, аре бе! А, има ти бит. Да. Помага сега! Та сега това от тебе не е от сега. Сигурно ли си? Да, сега не има разговор. Е, добре. Моля се да чуване. Айде до следващия път.